Здравейте, аз съм Кико и в това видео ще ви покажа как можете да си направите нещо интерактивно с JavaScript, което да става при клик. Сега примерът, който правим, е съвсем елементарен и за целта ще си напишем един най-простичък HTML и ще си направим една функция на JavaScript. Така, тук няма нищо особено, нищо кой знае какво. Да си направим едно параграфче и ще му сложим клас, който е с името маймунка, примерно. И тук ще си го напълним с някакъв текст. Ето, така. Така можете да виждате, да видите, че тук вече имаме съдържание в тясно. И отдолу ще си сложим едно бутонче. Даже едно е такова бутонче. Бутон клас е равно на бутон. И пишем submit, така, и при клик ще става нещо, on click, при клик ще ни се отваря функция, която ще я кръстим цветове, примерно, така. И сега това, което трябва да си направим, е да си отворим скрипта, да, на JavaScript, и да си направим една функция с това име, function цветове. И вътре в тялото на функцията си пишем, селектираме си с Document Query Selector, си селектираме класа маймунка. Маймунка. Оп. И сега ще го стилизираме с CSS текст. Така. Ще му сложим червен фон. За сега само това. Така, отивам, кликвам и вижте, при клик това ми стана червено. Сега ще обновя. И ще му добавя някакви други ефекти. Всъщност сега да кликна да видя какво точно. И що точно така. Ще му сложа един падинг, примерно 5 пиксела от всякъде. Ще му сложа бял цвят. 32 пиксела големина на шрифта. Ще му сложа вот е радиус 8 пиксела. Ще му сложа също какво трябва да му сложа, примерно margin top 33 пиксела. И ще му сложа, ето, седих се, transition 3S. Така. И сега вижте какво ще стане. При клик. Опа, кликвам. Така. И ни се изпълни следното нещо. Приложиха ни се тези стилове. Така, ето тези стилове. И също така ни се приложи transition ефекта. Т.е. те се приложиха плавно. Можем да ги приложим и доста по-бавно. Сложи примерно 13 секунди да ни бъде ефекта на клик. И сега вижте колко бавно се изпълнява. Ай, можете да видите. Ето, още се изпълнява. Ако прецените, че нещо такова е удачно за вас, направете го. Тогава за мен 13 секунди са ни много бавно. Едва ли някой ще чака този ефект. Я да видим 0 и 8 секунди. Да, това е по-поносимо. Я да видим една и две. Така. Също така, да, мога да си опроша едно бутонче, което всъщност, сетих се сега едно нещо, което може да направим. Document.querySelector. Така. Клас бутон, ето това ни е класа. Така, точка style, точка css текст е равно на display none. Така. Сега в същото време
ще си направим друг, друг бутон, който ще носи името, който ще бъде с клас бутон 2 и на ще има style display non по подразбиране и на on click ще се изпълни функцията покажи. Така. Така, ето толкова сега не се вижда. Показвам бутон. Така. И сега ще направим друга функция, която носи името. И тук ще изберем този клас бутон 2 style.css текст равно на display примерно inline block. Така, нека го оставим така за сега. И сега, когато кликнем на Submit бутона, Submit бутона изчезва. Всъщност това трябва тук да го сложим. Ето това. Така. Да. И сега тук вече ние си виждаме бутона. Това сега е другия бутон, който ние го показваме. И сега вече на другия бутон по-скоро да му да направим да изберем параграфа и да сложим просто син цвят на фона. Сега вижте какво ще стане. Цак, кликваме го и сега като кликнем показвам бутон направи синьо и то изчисти всички останали стилове и направи фона син. Само че аз не искам да ги чистя всичките, а просто да сменя фона. Затова просто ги копирам, на фон си давам синичък, записвам, цъкам на submit, така, цъкам на този бутон и ето, пак си се смени плавничко. И така. Може да правим супер интересни неща. Това е което исках да ви покажа. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!